Парламентарни избори 2014. Добре дошли отново в студиото, дами и господа. Тук вече е Гроздан Караджов. Казвам добър ден. Добър ден на вас и на вашите зрители. Веднага ви питам, господин Караджов, за случката от вчера. Получи се някакъв разрив в Реформаторския блок. Трябва да имате конгрес днес. СДС и Кунева не казаха, че не искат да избират лидер. Сега не било нещо често и прозрачно. Видях изявление на Радан Кънев, в който каза, че в името на единството отлага своята кандидатура и няма да се кандидатира. Да, това се случи. Ние също сме в недоумение какво се случва между лидерите. Очевидно има срив в лидерството на блока и този срив трябва да бъде по някакъв начин преодолян. Мога само да се пошегувам, да кажа, че и аз не знам къде отивам, на конгрес или на концерт. Май ще бъде второто. Добре, вие направихте, Реформаторският направи този граждански съвет. Вие сте от този граждански съвет. Не им ли говорите? Не става ли дума на вашите обсъждания за това? Че такъв сигнал преди изборите е глупав и лош? Става. Ние имахме заседание съвсем наскоро, преди няколко дни, и там обсъдихме тези правила, за които става дума сега, че не били готови. Където хората на Кунева и на СДС бяха също и ги видяха. Беше и самата Кунева, така че не е това истината. Остана между лидерите, т.е. аз вече слагам кавички в това лидерите, защото за мен те остават като председатели по един файтон хора. Не мога да разбера защо се държат по този начин, след като правилата бяха обсъдени и приети от гражданския съвет. Какво е лошо, след като остана единствено мнозинството за избор на председател да бъде уточнено между тях? Вие може ли си представите петима председатели на партии, които не могат да се разберат за 15 минути за това с какво мнозинство ще се вземе? А и какво толкова има да се разбират? Едно обикновено мнозинство върши перфектна работа. Да. И има избори, трябва да има лице на този блок и някакъв човек, който да говори. Радан Кънев вече не е говорител, който да изберат, все е добре. Това е. Има нещо, което е необяснимо или може да се обясни, за съжаление, само с втори план на управление на блока. Т.е. че има хора, които подръпват конците отзад, за които и аз не мога съвсем да ви ги наименувам. Но това е преодоляно. Днес ще има все пак тази избирка, този конгрес, който няма да избира лидер, но ще се проведе. Изглежда, че има нещо. Откриване на кампанията ще има някакви... Аз не знам и как ще стане. Тоест, по имейлите, във Фейсбук, навсякъде тече много фрустрирана и много разтревожена дискусия. Тя че е оживена, но лошото е, че всички са абсолютно обезкуражени. Да отидем към актуалните теми от последните дни. Реформаторския блок има ли програма вече? Днес Конгресът има програма и днес Конгресът трябваше да я приеме, съответно да бъде качена на страницата. Да, точно така. Ще я приеме ли? Надявам се. Друго да прави? Защото ви питам, ето, бих искал да чуя вашите стъпки за голямата криза с наводненията. Защо се стигна до тук? Какъв е вашия анализ? Вчера бяха при мен еколози, специалисти по водите, които казаха, че една голяма част от причините не са в дъждовете и в природната стихия, в нашата дейност, за намерената дейност. Искам да ви питам и вас, според вас държавата каква роля има в това? Какво направи държавата и какво не направи? Държавата общо взето се държи през последните 10 години безобразно спрямо управлението на тези процеси. Тези наводнения, за които ме питате, се случват преди всичко заради човешката дейност и заради липсата на превантивна дейност от страна на държавните институции. Каква? Бъдете по-точен. Мога да бъда съвсем конкретен, като започнем с няколко примера. Например, в Цар Калоян, наводнението, което се случи през 2007 година и което отне най-много жертви, до сега 8 души, се извърши много щателна проверка след това бедствие и се оказа, че там замерванията, аз дадох на вашите редактори снимка, която може да я видите, начина по който става измерването, там
може би е бил актуален някъде в зараждането на новата българска държава. Но, какво виждаме на тази снимка? Една жена, нарочно сме скрили лицето, която... Да, не е хубаво да го показваме. Това е един метален съд, който като се напълни... От дъжда? От дъжда тази жена започва да го отлива с една стъклена мензура, на която има разграфени определени деления. Това, което виждаме. Да, и съответно записва в една тетрадка колко литра е. При проверката и при разговорите с тази жена през 2007 година, т.е. при разследването, стана ясно, че тя бърка с една нула деленията. Чакайте малко, господин Караджов. Значи, вие ми казвате, че дъжда вали в някаква кофа метална, каквато виждам, и една жена бърка се проветка и вижда колко е влязло вътре и обърква нулата. С проветка, с доста по-голяма проветка. Да, точно по този начин е. И вместо да е 30 литра, тя казва 3 литра. Леля Марийка и точно, да, вместо да каже 30, казва 300 и така нататък. Това е начинът, по който е измервала... А кой е отговорен за това? Коя е организацията, коя е институцията, която трябва да мери? Организацията, това е... които измерват към БАН количеството на валежите. Института метеорология и хидрология. Да, точно така. И те се обаждат, баба ти Марика да... Не, те ги въвеждат тези данни и след това се дава кривата на валежите в страната. Оттам се взима съответните решения за мерки, по които да се предпази населението. Това е самата система за измерване. Проследяваме следващия фактор в веригата. В конкретното място, в Цар Калоян, защото то така се прави анализ. Трябва да вземете и да разграфите процеса на отделни брънки. Има два язовира, Езерце 1 и Езерце 2. Решават, че единия язовир не им е нужен. Как решават? Защо решават? Тъй като е станал собственост на кметството, кмета така решава. Съответно източват този язовир и казват на хората от Цар Калоян, отивайте и си взимайте оттам строителни материали. И всеки почва да взима каквото му трябва за вкъщи, за ограда, за къща, за и така нататък. Стена и дига са разрушени? Да, стената, даже не дигата, стената е прокопана в центъра и остава като така широко пространство, през което водата безпрепятствено си тече. След няколко години обаче идва арендатор, който казва, аз искам да отглеждам тук шарани, залепва с някакви материали тази дига, без изобщо да си дава сметка какво прави. Просто натрупва някаква маса, но тя не се свързва интегрално с останалата част от... И като идва водата, просто и когато идва големия валеж, избива тази тапа и тази мелячка от камъни, строителен материал за стената и огромно количество вода минава буквално като валяк през Цар Калоян. За това има и толкова жертви. Добре, след като е на кмета язовира, няма ли там строителен надзор, специалисти, които да кажат така не се прави стена, не може по този начин? Не е имало. Не е имало. Ето ви следващите отговорни фактори. Защо кметовете вместо да изпълняват контролната си функция, защо вместо ДНСК да изпълнява контролната си функция? Защо вместо областния управител да назначи комисии, които да обикалят тези язовири, след като са потенциална заплаха, се допускат те да бъдат арендовани примерно за отглеждане на шарани? Аз не съм против този тип стопанска дейност да се развива, но в този случай с нарушение на всичките правила, колко шарана са равни на тези 8 живота? Говорите язовир, Калоян е долу в низината. Когато язовирите са на скат, не е ли още по-опасно, защото отгоре пък водата получава и ускорение? Не трябва ли да има някакви диги? Нямаш ли нещо, което улавя тази вода? Не, това е когато водата се спуска по естествен път по хълмовете, тогава когато тя има опасност да се засили твърде силно, се правят едни отводнителни канали. Те приличат на диги, но всъщност са отводнителни канали. За съжаление, при възстановяването на земята са пропуснати всякакви разпоредби да се забрани изрично срещу тежки наказания тези каналчета да бъдат разваляни. И с цел да си подравнат земята, да могат да си удадат. Не, те са премахнати, те са изравнени. Съответно, водата се засилва с огромна сила и там, където става вече широкото поле, тя се разстила и залива цялото населено място. Обикновено са малки селца и махали, избиват септичните ями, тръгват зарази. За щастие при такива случаи в България не е имало жертви все още.
За този мога риск да ви дам следващ. Да, също септични, Аз съм дал и по този въпрос една снимка, ако вашите редактори могат да я покажат. Има много такива разрушени каналчета. Те са описвани много пъти след като станат такива разливи. И никой не взима мерка? Не взима. Те се водят частни. Това ли е, което виждаме? Това, което е на каскади на части? Да, части от тази вода се отлива настрани и по този начин, по-скоро ето тук, се улавя и се отлива настрани. Когато обаче попадне в... не всичко, но една част от тези водохващания са унищожени, съответно са изложени на риск населените места. По поречието на река Дунав една проверка беше показала ясно и точно, че по-голямата част, някъде от около 80% от помпените съоръжения или не работят, или дефектират, или изцяло са украдени. Тоест, там пък държавата трябва направо да отиде да си ги монтира. И още нещо да допълня към това, което в началото вие казахте. Когато се наруши методиката и точността на измерването, се нарушава цялостния план за реакция при бедствия. Но... Йордан Цонев каза, че Министерството на бедствията и аварии си вършило работа, жалко, че го премахнаха. Не си ги свърши. То трябваше да инсталира по европейска директива една информационна система за моментален анализ и подаване на данни към Центъра по бедствия и аварии в София, която не беше инсталирана. Аз не знам точната цена на тази система, но всички жертви и всички материални щети, които дадохме, а само от последното наводнение в Аспарухово, това бяха, мисля, че застрахователите казаха, че по общи оценки ще е около 1 милиард, извинявам се. Аз не смятам, че такава система би струвала повече от това. От тази сума. Беше Тренчев преди вас. Говорихме за това, че бюджетът се очертава дупка, че няма приходи, че икономиката нямаме голям инвеститор от години. Намаляват инвестициите. Въпреки ниските данъци. Кои са причините да ги отблъскваме? Защо въпреки тази данъчна политика не става? Аз съм абсолютно съгласен с това, което каза Костадин Тренчев, че основното, което отблъсква чуждестранните инвеститори са неуредиците в държавата. А тези неуредици могат да бъдат формулирани последния начин. Тромава администрация, която ни разкарва от гише на гише. Нещо повече, тя парадоксално ни кара да взимаме нейн документ от едното гише, да го носим на следващото, след това с този да ходим на трето, четвърто и така. Бизнесмена може да прекара няколко дни в ходене от чиновник на чиновник. Много често тези забавяния са повод за подкупи и рушвети. И това е второто нещо, което много тормози бизнеса. Добре, толкова ли е сложно? Вие сте занимавате с бизнес. Какво означава това? Дайте ми пример. Давам ви пример. Всеки месец всяка фирма подготвя редица документи, които подава в данъчната администрация, в общината, основно в тези две институции, и всеки месец ние подписваме почти едни и същи документи. Аз не мога да разбера причината, поради която държавата иска да имаме едни и същи документи, подписани от нас, управителите на фирми, всеки месец. Това би могло да се вземе веднъж, поне за една година, и след това да се съдържа електронно в системата, база данни на администрацията, и да се получава оттам. Второ, повечето от тези документи се генерират от държавната администрация. Следователно, ако аз поискам някакво разрешение или някакъв друг формуляр от държавата, тя би могла да направи комуникацията между собствените си звена. За това говори Бадова. Обслужването е на едно гише, да не търчат хората, те да се оправят помежду си, като отидеш там да дадеш това и да си готов. Това, което се нарича електронно управление или електронно правителство. Но досегашните правителства имат сериозен дефект в разбирането на тази задача. Няма да ви кажа колко компютри, колко сървъри, колко мрежи са направени в България под общия знаменател електронно правителство. И все не работи. Това са похарчени пари на вятъра. За мен това са схеми да се правят обществени поръчки с цел да се генерират... Добре, вие имате ли опит? Какво означава да откриеш бизнес в България? Колко е трудно?
Ами да го откриеш е много лесно. На практика, поне в това отношение, бяха премахнати всички режими. Знаете, с 2 лева може да разкриете фирма в търговския регистър. Но оттам нататък всички останали получавания на разрешения стават много трудно. Например, ние направихме фондация за хора с интелектуални затруднения и към нея функционира център, който учи тези хора, т.е. създава умения от тях за трудови умения. И едно от тези неща е приготвяне на храна, сервиране в подкрепено кафене. 1 година сме вадили това разрешение. И то за благотворителна цел? Абсолютно благотворителна. Това нещо не прави... Това е фондацията Светата Мария, нали? Това е за което говорим. Вие сте давали репортажи за фондацията. Ваши екипи са идвали многократно, както и на всички други. И 1 година ви трябва да откриете това кафене. Тя абсолютно, това кафене, отговаря на всички изисквания. Бих искал да ви кажа, че 90% от местата за обществено хранене в София, в които съм стъпвал, имат толкова малки тоалетни, че не може да влезе човек с инвалидна количка. Точно така. При нас всичко е уразмерено, има всички хигиенни условия, които са по изисквания. И добре, за какво ви мотаете 1 година? Ами за какво ли не? За какво ли не? Последно... За всяко нещо трябва да отидете отново, само че преди това трябва да сте получили предишния документ. Например, пожарната не ви издава разрешение на база собствената си проверка, а трябва да вземете и другите документи, чак тогава ще дойде тя. Съответно строителното разрешително, съответно целта на ползване. Много неща, да не ви отекчавам. Да, това е затруднения бизнес, обаче много често казват, бизнесът пък казва, че няма кадри за него. Казва, че образованието не подготвя хората, които са нужни. Абсолютно вярно. Статистиката ви подкрепя в това отношение и в България, например, 2013-2014 година ще завършат с 18 000 зрелостника, по-малко отколкото разкритите места за студенти. Това е парадокс, който няма аналог в Европа и в света. В света не съм изследвал, но за Европа ви казвам със сигурност. Тоест това предполага вече рязко снижаване на качеството на образованието. Втори факт. В България близо половината от завършващите студенти са със специалност право, икономика или публична администрация. Значи, къде са инженерните професии, къде са точните науки, къде е физиката, химията и така нататък. Тези сектори от реалната икономика, които искат да потребяват такива специалисти, вече няма откъде, защото това датира от 10-12 години насам този дефект и той в момента се проявява. Сами си записват сега. Те казват, това искаме да учим, не искаме да ставаме инженери. Ами това е ролята на държавата, която определя държавната политика. На първо място, според нас, какво е разрешението на този въпрос? На първо място, държавата трябва да каже, че първи единствен приоритет на националната ни стратегия е образованието. Стига са се карали отраслите, дали ще е земеделие, дали ще е високи технологии, дали ще е... Туризъм. Да, особено пък туризъм. Образованието трябва да е в фокус. Образованието, защо? Защото то захранва всички останали отрасли. Второ, в образованието държавата има най-силни инструменти и това е финансирането. Финансирането, платената държавна поръчка трябва да се насочи там, където отраслите имат нужда. Тоест, държавата трябва да започне да работи с отраслевите структури, трябва да направи свой собствен ресърч, трябва с бизнеса да го прави заедно. Те да кажат какво им трябва. Да кажат какво имат нужда. Бизнесът е достатъчно активен. Но нашата администрация, той е достатъчно активен, как да не е активен. Просто нашата администрация не е свикнала да разговаря с реалната икономика. Тя се позовава на някаква статистика официална, т.е. държавната администрация до някъде си говори с държавна администрация. Но да се разтвори от извън черупката си да започне да говори с бизнеса, все още не е. Третия ми въпрос. Казва, че съдебната система, която е много нереформирана, вие сте говорили по тази тема, също пречи. Аз, ако съм собственик на фирми, отида да съдя 5 години с някой, който ми дължи пари, много, обаче нищо не става.
Аз пак ще се съглася с предишния ви събеседник, че за съжаление у нас правосъдието стана присъждане на онзи, който плати най-много. И излизането от тази ситуация не може да се случи без участието на хората. Тоест първото и основно нещо, което трябва да се направи е заемащите ръководни постове в съдебната система, т.е. тези, които се намират в иерархията на места, на които могат да въздействат неправомерно как да се решават делата, трябва да минат под много строга инспекция. И тази инспекция на второ място трябва да стане с участието на неправителствените организации, с участието на отделни граждани. Трябва просто една публична процедура, при която да става избирането на висшите магистрати. Защото ние научаваме, че някой е избран и месец, два или година след това от медиите научаваме, че той е икономически или по друг начин зависим от определен олигархичен кръг. Тогава естествено, че този съдия, примерно, ще решава в полза на този кръг. Ще кажат, България е малка страна, всеки се познае, всеки как се оправяме. Как ще изберем честни съдии, като всичко друго е нечестно? Няма как да не си изберем. Ако искаме да сме общество, без това не може. Съдиите са последната инстанция в държавата. Тоест, независимо какво прави изпълнителната, законодателната власт, независимо какво става на общинско ниво, независимо как спорят гражданските субекти, последна дума винаги има съда и това е основен принцип, че след него не се спори, т.е. там след последната инстанция случая е затворен. Ако там не можем да направим система, която да гарантира честния и състезателен процес, аз не казвам, че съдията и неговата персонална честност или нечестност влияят. Влияе зависимостта. Подкрепят ви гражданите от Фейсбук, само да пуснем пример за бюрократ. Свидетелството съдимост струва 5 лева, независимо, че извежда от компютъра отнема секунди. Таксата е в Сибанк, 3,50 и така нататък. За едни обикновени документи ходиш, плащаш. Абсолютно вярно. Това е, което хаби бизнеса. Да се върнем на политиката, вие сте в кампания. И за таксите са абсолютно прави хората. Например, в момента, там където се обжалват обществените поръчки, а това е основният кошер за зараждане на корупция, това са раздаването на държавните пари на приятелски кръгове. На обръчите, направо да си кажем, защото те са едни и същи фирми. Най-големите поръчки в България се разпределят между 5-6 фирми. Хората им знаят имената, това на нищо не прилича. Но таксите за обжалване на обществени поръчки станаха процент от обществената поръчка. Кога една малка или средна фирма може да си позволи върху 5, 6, 10 милиона поръчка да плати 4% такса? Вие представяте ли си? Да ви върна в изборите и в политиката. Покрай всички тези разговори в Реформаторския блок доста често казват за вас, че сте близък до Костов, че сте човека на Костов в Реформаторския блок. Трябва да ви задам този въпрос. Да. Общо взето ме ласкаете, казвам го и на шега. Аз не крия, че съм научил много от човека и държавника Иван Костов. Взел съм това, което е позитивно и полезно. Научил съм се на това да се вглеждам в детайла и отвъд политическия театър, т.е. това, което се крие зад завесите. Но и съм си самостоятелна личност, т.е. изобщо в момента релацията ми, приятелската ми релация с него по никакъв начин не ми влияе на взимането на решение. Сега отивате от тук на Конгреса на Реформаторския блок? Да. Ще очакваме да видим какво ще стане там. Да, също и аз. Продължаваме напред, дами и господа, с обратната връзка, след което ще говорим, както обещахме, за шистовия газ. Струва ли се въобще да проверим, толкова ли е опасно да погледнем има ли шистов газ в България? Може ли да компенсираме зависимостта от Русия, особено покрай кризата в Украйна, с наши находища в Черно море също? Любопитна тема. Парламентарни избори 2014. Купуването и продаването на гласове е престъпление.